както казах по-рано, в Survivor никога, никога не трябва да се предавате. Резултатът е 9 на 6 за известните, а в момента на позициите са Жоро и Марго за известните и Едис и Злати за войните. Готови ли сте? 3, 2, 1! Започват. Мъжете са първата фаза на играта. Сините трябва да спечелят тази точка, ако искат да се върнат в играта. Еди се качва, Жоро се качва. Вижте какво правят двамата. Много е важно и за двата отбора това нещо. Сега Еди да видим кой ще случи първ. Може би Жоро започна по-рано. Но обаче Еди се справя по-бързо. Още малко и Злати ще е свободна. Тя ви се качва водата, трябва да тече. Марго също така. Тя е веднага след нея. Злати е по-бърза. Вижте какво прави. Коните подкрепят Злати. Червените гледат Марго. Злати минава по трасето. Първата града. Минава по второто. И се качва по третата града. Марго също ускорява. Но Злати е вече на позицията. Ще започва да цели с ринговете. Марго също така след малко. Но Злати е първа. Една топка е долу. Една за Марго. Две за Злати. Три! Не, не падаха! За малко да падна Злати, тя справя доста добре този момент. Но Марго и тя сваля една топка. Сваля още една и останаха само 6 топки. И Злати са повече. 8. Тя не успява да им сега Марго. Тя сваля още една, останаха само 5. И само 4 за Марго и 5 за Злати. Ще има инфаркт и край, очевидно. Обаче Марго сега вече не е можда. Трябва да събере всички обръчи. Злати на позиция. Сваля една топка. 4 останаха. Вече са 3. 3 за Злати. 4 за Марго. Марго започва и тя. Не успя. От първи опит. Втори опит. Успява. 3 останаха. Има още рингове. 3 на 3 е момента. Много важна точка и за двата отбора. И за двете племена. О, за малко Злати не успя. Не успя и втори опит. Трети опитва се, не успява. Марго също почва да стреля. Силно! Сега падаха 2 на 2. Останаха само 2 топки за Злати и 2 топки за Марго. Тук може да имаме и фото финиш. Марго, тук обаче някъде към палмите, другата посока към нейния отбор. Трябва да се успокоят и двете. 2 топки за сините, 2 за червените. Марго не успява. Като че ли напрежението, каза думата. И Злати не успява и тя. И тя има сега проблеми. Почва. Да, и само една за сините остана. Да, и ще успее. И сега една за червените. Една топка за войните, една топка за известните. Марго за победа. Ще успее ли? Не, тя оцели Благо в главата. Не успява. Може би мисля, че Благо е топката, но той не е топка. Той си е участник. Злати, Злати стреля. Не успява за малко. Марго също беше близо до мета. Злати също не успя. Да видим дали ще събере всички обръчи. Само 3 взе. Марго взе 2. Не, не успя Злати. Марго също не успя. Да видим сега Марго. Злати, не, не успяха. Събират пак ринговете. Подкрепа от техните племена. И не успя за малко Злати. Не успя пак. Очевидно напрежението е доста голямо. И за малко Злати, но не успя. Марго за победа. Пак към Благо. Той го хваща. И да, точка за войните! Злати успя да вземе толкова важна точка. Резултатът е 9 на 7. Само 2 точки аванс имат известните. Каква битка, само Благо добре, че остана жив с тези изстрели на Марго. Ти колко се бре, Благо? Тя е залепената. Хора, трябва да ги смачкаме, не знам как ще направим още. Останалите точки е въпрос.